Симеон Матев включваме сега, нашия приятел, климатолог, който ще ни каже кога приключваме с тези прояви на времето. Симо, здравей, радвам се да те видя. Можем ли да успокоим хората, че каквото се е случило, случило? Реколтата сериозно е пострадала в някои части на страната, разбрахме. Разкажи ни набързо какво време ни чака. Така е. Вчера няколко места в страната пострадаха сериозно от градобитни процеси. За съжаление, не мога да ги успокоя, не за друга, защото в момента е даден старта на градобитния сезон в България и той продължава някъде до края на септември. Не мога да гарантирам на никой, че няма да бъде засегнат от такова бедствие, просто, по простата причина, че България е една от страните в Европа, които най-силно се засягат и пострадват от такива процеси. Все пак мога да успокоя хората, че следващите 3-4 дни съществени валежи на територията на страната няма да има. Утре ще превали около планините. В неделя и понеделник валежи са малко вероятни, а през повечето дни от следващата седмица на фона на слънчево време ще се развиват така купести облаци и главно след обедните часове на 1 май в Източна България, от 2 до 4 в останалата част на страната има условия за краткотрайни валежи, но към този момент мога да кажа, че условия за толкова силни бури поне към този момент не се наблюдават. Единствено на 1 в Източна България и то в североизточните райони е възможно пак така да има грамотевична дейност, но едва ли ще има такива големи размери на градовите зърна. Тоест, от към градушки някакви сериозни превалявания, сякаш се постабилизира времето според синоптичната прогноза към днешна дата, с тази оговорка, защото то всичко може да е различно в други дни. Днешна дата до към 2-3 май толкова сериозни процеси няма да има. След това с наближаване на празника Велик ден и Киргьов ден, 5-6 май, отново нараства вероятността за по-интензивни валежи и тогава ще настъпи отново и понижение на температурите и някъде до към 10-12 май времето отново ще бъде по-нестабилно с по-ниски температури и условия за превалявания. Но поне в началото на серията почивни дни, която се зарежда, времето ще бъде по-приветливо, с по-високи температури, особено в западната половина на страната, стойности от 18 до 22-23 градуса. На изток, заради все още студеното море, ще бъде малко по-хладно и с повече облаци, но в крайна сметка още е началото на май месец и лятото те първа предстои. Добре, Симо, изкушавам се наистина, признавам си. Кажи ми, до края на месец май какво време ни чака? Задават се абитуриентски балове и не само. Май месец е месецът, в който в някои части на страната падат най-много валежи от цялата година. Към този момент май месец ще започне с едно по-топло или близко до нормата време, но след 5-6 ще настъпи едно нормализиране и дори период с температури под нормата. Този период ще продължи някъде до към 10-12 май. След това, в средата на месеца, ще има много слънчеви часове. Температурите ще бъдат по-високи от обичайните. На много места ще достигат 25-27 градуса. А пък последната десетдневка на май, внимава много в картинката. Много там внимавай вече, да. Да, по традиция е десетдневието, в което сутрин пече слънце, след обед се развиват облаци и падат валежи. Много е далеч от сега, за да се каже дали тази година ще е така, но да кажем, че има вероятност да смятаме, че ще е така, но знаеш, че съм позитивно настроен. Знам, че си ми обещал хубаво време за началото на юни. Да призная пред нашите зрители, да. Обещал си ми едно хубаво време началото на юни, с много условности и първо ми каза, че ще вали. Сега подозирам, че не искаш да ме ядосваш, но аз ще те поканя на живо да ми дойдеш тук в студиото за 1 юни да кажеш какво ще е време. Ще постигнем споразумение, няма добре проблем. Само така да успокоим хората, които пострадаха все пак вчера от тези неприятни процеси, че сега ще имат дни, в които ще могат поне да се сборят до някъде с нанесените щети. И за да нямаме проблеми, знаеш какво ще кажа. Давай. И нека времето бъде с нас.
Нека, наистина, нека да бъде с нас. А извън усмивките, наистина, много хора пострадаха. Реколтата им също. Това е техният труд, който са полагали толкова дълго време. Надявам се, наистина, с тези явления, с тези бури и градушки, някак си да се стабилизира наистина положението през следващите дни и да прескочим този период на годината, който предполага такива явления, трябва да го кажем. Така че благодаря ти, Симо, още веднъж. Симеон Матев, климатолог, до когото се допитваме, когато се интересуваме какво време ни очаква. Уважаеми зрители, хубав, приятен и спокоен завършек на работната седмица.